Здрастите, хора! Днес ще направим Brawl Stars видео с моят приятел Зарко отново. Да. Ей го. Зарко! Гайс! Не бе! Здравейте, хора! Окей, това не е го. Просто се обърка преди малко. Сега ние ще снимаме видео с Ради. Ние вече започнахме, ама без да исках малко на Пак се обърка. И пак се обърка малко. Няма нищо. Айдем, Иван Фантаз. Окей. Хора. Ще се пробваме да правим най-близките ни бrawleri до простички. Имаме ми е Демиан. Окей, ти си Демиан. Няма значение. А той с Ерико. Брутален скин има. Докъде да бе хора? Да, той падна ми се между другото от Мегабокс от стара време. И на мен имам от Рико такива скини. Дай по 3. Абе, аз Всички. ще си включа на престиж. Аз съм на престиж. Ще се пробваме. Аз съм на престиж. Аз не съм на простички. Не, да, аз съм кул. И аз намирам. Те не са слаби. Бра? Трябва кемпи. То броя е малко отпи. Не! О! Гайс! О, браво, Брок. може да спечели? Брокът е брук. Ама аз Брутален. нямам шанс. Да, Брок. Да, той да, май. Да, аз нямам шанс, защото моят броуър е клотен. И затова. Да, гайс. Демиан е танк. Гайс, когато сутринта съм ядох. Окей, върнем. О, да, добре, ще уйдем на тези. Не бе, брокът е много тъп. Струши ми стената и щех да ги убия. Може да иска. О, не, контролираме. Тя да те убия. Да. Не! Окей, да го няма никакво. Гайс, тя ще си пусна престижа и ще ви докажа, че имам на престиж. Аз ще използвам Нани. Давай. Окей, ето. Окей, хора. Не бе! Но исках да спусна престижа! Да не съм на голд! Няма нищо. Така ще играем с побудите. Няма да имаме. Yes, ми. Окей, хора. Приятел свърши видеото. Нямам идея, що е много. Не го свърши. Няма да ти. Адем. При него. Окей. О, не! Бахти Едгара, той кемпи. И като съм на малко патрони. Давай моя гъс. Не казваш, що ще ме банат и теб ще те да банат. Добре, гус, трябва да даваш. О, не. Не. Давай, можеш. Браво. Айде, рунта, one. One. Окей. Аз убих един. Не! Патроните ми минаха. Патроните ми свършиха и затова. Мразя Едгарите, като съм без патрон. Окей, няма шанс. Не си спой само супера. Да, няма шанс просто. И след това, Зарко, искаш ли да играм такова 2 на един? Добре. Окей, кой бе хора? Почти са минали 5 минути. Аре бе гър. Да, няма да му кажа. Давай бе, кабини времето. Да. И видеото ще е по-малко време заради този. И заради мен, защото искам да се направя да се сложа пак престижа. Защото... Зарко, не се слагай. Що? Така, ще взима много време и ще... Няма да отнеме. Да, ще отнеме. Искаш да нямаме 13 минути.
уби. Наню и беше. Да, Едгар ще скочи. Едгар ти има супер. Биго. Окей, Едгар ти използвам. Да. Давай. Бързо му помага. Браво, браво. Стреляй. В стените. Не. Браво. Браво, Съм браво. си използвал супера, зато нямаше. Много добър късът. Много добре. W. Този е... Давай. Окей. О, митик. Легендари са много приятно. От Легендари. Ама. Какво му се пада? No brawler. Падна му се митик. Чарли. Зе легендари кел дропинг и му се падна Чарли. Майко. Това е инсейн. Не, чакай, няма да бъда с Чарли. Тук някой. Ще правя Рико. Не се отдам. Газ. Окей, бързо ще бъда. Надолу. Окей, хора. Не съм гол, видяхте, дори имам 7 простигери. Колко е? Това беше брутално легендари. Да. За Чарли, апгрейдни си. Аз съм много добър с нея. Кът бъде хора. Няма идея как за Чарли. Просто с такива дропове аура. Мако, не. Що ти аз взех? Окей, това беше бързо. Дай сега ще проверя колко ми става. Добре, още малко време за мен. Аз имах Anything Aura. Да, и аз днеска взех 11 дроп. 11 като. Опенинга и взех от Battle Pass на Карл Скина. Обаче от неговия телефон, нали? Нали, Зарко? Да. Моите... Пак съм нагодна, ли съм направила пъти? Няма нещо. Няма се какво. Бъде си. О, да, това. Трябва да се изкъм. Спокойно, I am helping for you. Окей, обе. Абе, тъп. Не бе. Точно едно и тъпият си. Човек се би. Как се казва тези брова? Ангел, бахти последния ангел. Нещо. Кай да се сменим бровър с скелет. Тя ще има приятел, само къби времето и... Да, просто искам на престиж да го направя, за да знаят хората. Окей, сега. Да, просто е тъпо. Аз спрям... Хора, това ми се реки, ще ми посред на игра. Трябва. Лучваме това видео. Не, няма да не. Виж колко време има. След тая още една. Нали 13-та, Макс? Да, а ние сме на 9. Окей. Това не може и още едно. Ако се прибързо. Умирай. Значи. Мирай, Тара! Мирай! Тя ще Да, иди. умря. Окей, той пак е много слаб. Двата сме на едно и също време сега. Да, само че при мен е по-малко. Не. Когато съм щастлив.
неговия канал е Roblox Зарко, а пък моя. Такова каза. Или може да се каже. Да, бе. Или ще да го намерите ради 30... такова бъркане. Ради 3804. Ние такова по-скоро акаунта ще да се намери. Иначе ние... Гайс, май ради трябва да снимаш, защото вече Давай. сме 10 минути. О, да приключим. Да. Пак лега! Но, приятел, пак за легендари! Кой ще вземе пак за легендари? Кой пак ще вземе легендари? Кой ще вземе за легендари? Окей. Бро, За хайпер. как имам толкова аура? Окей, гайс, май приключваме до тогава. Чакай да опеним. Да. Окей, гайс, И май хора. приключваме за сега, така че чао от мен и чао От от мене. И чао от Зарко. Но чао хора. До друг път. Или днеска.